Всички обичаме да ставаме сутрин и да видим как слънцето блести над нас. Време е да разберете обаче какво ще се случи, ако слънцето изчезне. След секунди започваме, но преди това не забравяй да се абонираш и да натиснеш звънчето, за да станеш и ти част от семейството на Не бъди посредствен. А след края на видеото може да ни последваш и в Instagram. Ще може ли живота на Земята да продължи? Ще се справим ли с подобен катаклизъм? В това видео ще ви разкажем абсолютно всичко, така че затягайте коланите и почваме! Слънцето ни снабдява с енергия, топлина и светлина и поддържа живота на планетата. Но какво ще стане, ако Слънцето един ден изчезне? Ако това се случи, тъмнината ще започне да властва над планетата Земя. А на самата Земя ще стане доста студено. Само за няколко седмици температурата ще падне до изумителните минус 20 градуса. Не след дълго всички диви животни ще замръзнат и ще умрат. Растенията също няма да имат шанс и ще загинат. Малко след това и световните океани ще замръзнат. Хората няма да имат друг избор, освен да се преместят към вулканични области. Близо до вулканите, хората поне ще имат шанса да се стоплят. За жалост, тези, които не се движат, ще измръзнат до смърт. Близо до самите вулкани ще може да се живее, но не след дълго всички хранителни ресурси ще бъдат изчерпани. След само година на Земята температурата ще бъде минус 80 градуса по Целзий. А самата Земя ще е една голяма топка лед без никакъв живот на нея. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, ударете този лайк бутон и се абонирайте още сега. А ако искате да сте една крачка пред всички други, вземете нашата книга 5 стъпки към по-добър живот, линк за която има в описанието. Ако вече я имате, може би е дошъл този момент от живота ви, в който да разберете кое е първо, кокошката или яйцето. Направете го като кликнете на това видео, което виждате вдясно на своя екран.